Защо инвестицията в чужбина може да има много смисъл? Защото в някои от тези държави може, ако искате да правите доходност, може да правите над 8-10-12%. Ето ви един пример, една доста олющена сграда и вътре има 4-5 Airbnb-та. Само тук в Комо. В Комо най-вероятно през лятото е абсолютен фраш. Даже и през зимата сигурно има много хора. От другата страна виждаме още 3 Airbnb-та, 3 лока и там долу има още 2. Но разликата между тази сграда, може би тук правите много по-голяма доходност, защото самия апартамент много подценен за начина, по който изглежда, отколкото да купите тук. Защото тук самата ви цена ще е много по-висока на самия актив при покупката. Така че, всъщност, има наистина много голямо значение какво купувате, къде го купувате, дали то е сезонно, дали не е сезонно, ако е постоянно в годината, може да ви прави доста добри пари. В Италия и Испания знам, че има много добри опции. Пишете в коментарите дали сте го правили, правите го в момента, дали инвестирате извън България, защото има страшно добри възможности, но те си имат абсолютно специфики, които специфики понякога може да обърнат каляската. Защо да обърнат? Защото има много данъци, защото трябва да знаете легалния фреймворк на тази държава и защото може да има разходи, които ако не сте проучили добре и не купувате правилния имот, може да сте под вода от гледна точка на доход. Така че трябва да се внимава. Пишете долу в коментарите дали го правите.